Здравейте хора, аз съм Minecraft BG и днес ще се возим на влакче. Хайде да започваме возенето! Надявам се да е забавно. Какво? Да взема само влакчето, защото съм на креатив. Това мисля, че е. Хайде де. Готово. Не се удари. Какво стана? Заради влакчето. Вие стига, канах се тъкмо да се спусна. За жалост ще трябва да го чакайте. Трябва да го... Извинете, по-забавно беше звлакчено. За компенсация, че не беше толкова весело, ще направя нещо. Ще измисля поне нещо весело. Влакът ми се отида на някъде си. За компенсация ще направя ще направя нещо забавно. Хайде, добре. Какво сега пък? Отново ли? Я стига. Добре, който е направил този мап, ще го помоля да направи това следващата пътя. Иначе беше забавно, не може да стане и още по-забавно. И това е, че беше.
vi demonstriram zabavno nešto. Любителите на вилиджери, селяни, моля да не гледат. Благодаря. Време за забавление. Така. И гледайте сега. Тепането на вилиджерите. Уя кули. Букчета. Малейка кули бе. Мали. Духчета мале. Надявам се клипчето да ви е харесало. Чао!